Какво става, хора? Аз съм Гризли и това е един малък туториал, в който искам да ви покажа как да си инсталирате всички тези модове, които аз използвам в клиповете си. Така за начало влизате в Google и отваряте този линк, който ще го има в описанието, сваляте го и отваряте WinRAR и трябва да ви се появят всички тези неща, след което изкарате си ги на десктопа. Упс, малък фейл. Така. Само си ги подредам. Така. Значи, отделят си Forge, нали, натискате два пъти върху него. Така, чакаме само да се отвори. Така, отваря ви се и натискате това тук отгоре трябва да ви е Style Client. Тук трябва да пишете User Updata Roaming Minecraft и натискате OK. След което отивате в %updata процент и трябва да имате папка mods. Ако нямате, правете си една папка mods, отваряте ги и тук поставяте всички тези неща без forged. Но при мен има damage индикатор, който съм го взел от различен мод. Това е за 1.8, ето може би виждате. Damage индикатор. Така, нека тези неща да ги махнем. Една секунда. Така. Само да изтрием и това. Така, изпада на кошчето. След което отваряте си Майнкрафта. Така. Чакам само да зареди. Да, Google вече няма да ви е нужен, така че мога да го затворите. Това също тук мога да го затворите. Така, чакаме Minecraft да зареди. Така, и ето, би трябвало директно да ви го отвори, тук долу да ви изпише 1.8 Forge 11.14.3 1446. Ако не е така, отивате тук или по-точно отивате на Edit профил, избирате си версията и давате надолу и това трябва да е там, нали, избирате си така Save профил и натискате Play, но аз ще паузирам клипа докато зареди, понеже при мен става малко бавничко, така че ще се видим след малко. Така, отново съм тук, ето че Minecraft най-накрая зареди и ето тук долу пише, че имам 9 мода. Нали, че само си оголеми Майнкрафта. Така, тук са всичките ни модове. BSP Score, Armor Status, Damage индикатор, но как ще е, това вас не ви интересува, нали? Влизате си в някой ваш свят. Така, чакаме да зареди. Така, и нали вече ще е вътре в света ви. И може би ето видите в момента и ето тук може би отдолу виждате, че ми показва на колко durability ми е мечът. Сега ще ви само да сложим някаква броня и ще ви покажа на бронята. Ето така. Чайте малко, че ги объркахме. Така и чайте само това искам да го поместим, за да не ни пречи. И може би вече отдолу в ляво ни показва на колко durability е самата броня и мечът. Също така, като натиснете един път, нали, бутона, с който... Чай, само малко си намаля звука. Така, като натиснете един път бутона, с който ни спринтите, при мен е аута, и аз фактически като го натисна един път, може би отгоре в ляво на вашите екрани се появява този Sprint Toggle, но ако натиснете един път Shift, той става на Sneak Toggle, фактически постоянно ви е, да го кажа, сте на Shift и е доста полезно. И това Sprint Toggle е доста полезен за PvP-то, понеже няма смисъл два пъти да натискате W или там бутончето, с който вие да спринтвате. Също така не Armor, а Potion ефекта. И ето сега взимаме една стрендка и даже не, като цяло ще вземем една легендарка, за да ви покажа по-хубаво.
И пиете една стрелка и може би виждате, че в дясно по средата ви покажа колко време ви остава до вашата почнака. Ето сега ще взема една легенда. Чайте. Game Mode 0. В момента те... няма да ме подгонят. И ето дадем една легендарки. Може би виждате отстрани се показаха всички ефекти, които ни дава легендарката и след колко време ще ни изтичат. Естествено, вие може да си промените къде да ви седи спринт ъгълът, армор стата или potion ефекта. Също така си имам damage индикатор, който не е в този мод, нали аз съм си го търсил отделно. За него не съм направил, но най-вероятно вие може да си го намерите, нали вече съм ви обяснил. Теглите си го и си го слагате в папката Modes. И вече имате и damage индикатор, така става с всички моди, които искате. Надявам се в клипа да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре и да съм ви помогнал. Също така и да коментирате. Аз бях Гризли и чао!